Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути във вторник, 31 януари. Край с януари 2023. Ще приветстваме февруари. Преди това обаче днес празнуваме виден член на екипа ни. Лора Скорчева, една от двете зашеметяващи редакторки на предаването. Вие не я виждате, но тя винаги стои зад гърба ми по време на ефир. Стожер, фурия, задвижващо колело, енергийна бомба, остър език и широка усмивка. Майка на 4 сина. 3 момчета и осиновеното куче Ронин. Честит рожден ден, Лора, да ти е все така широка усмивката и да ти е чудна годината. Целият екип на България в 60 минути ти честити от сърце. Отваряме и сайта ни BNT News.BG за още една хубава новина. Ученици от Видин намериха портмоне с пари и веднага го занесоха в полицията. Денис, Мартин и Дейвид са ученици в професионалната гимназия по туризъм и след малко ще ви разкажем историята. Ето какво още. Абсурдна ситуация. Център за спешна помощ с работно време. Ще ви покажем как работи на практика една социална работилница. И още истории, разбира се, днес отиваме във Враца, Благоевград, Сърница, Русе, Раковски, Видин, Варна и Хасково. А на живо предават Мирослава Георгиева, Ксения Ангелова, Ралица Маринова, Цанка Семерджиева и Деси Малинова. Да ги видим. Здравейте! Накратко. По какви въпроси предавате днес? Мира, първо към теб. Здравей, Мариана, и честит празник на Лора. От Враца показваме поредните разкопани улици и препятствията, с които трябва да се сблъскват ежедневно автомобили и пешеходци. Търсиме кой отговорен. Аксения, здравей. Здравей, Мариана. След като многократно ви показвахме една разбита улица в Благоевград, най-накрая тя е ремонтирана. Но нова улица, нови проблеми. Разказваме след малко. Здравей, Ралица. Само не ми казвай, че ти си по въпроса с разбитите улици. Не за щастие, аз съм с една много хубава тема днес, Мариана. Ще ви покажем новоизградената солна стая в русенската детска градина Пинокио. Ще ви разкажем за ползите от нея за здравето на децата. Еха, детска градина с солна стая. Ще видим, ще разгледаме. Започваме с тема по ваш сигнал. Дупки, кратери и пропадане на улици. Придвижването ни отдавна е с препятствия, независимо къде пребиваваме. В най-малкото или в най-голямото населено място в България. А всичко това води до десетки спукани гуми, счупени коли, дано да не е счупени крака, само за една седмица. Конкретно пример е сега от Враца. За проблемна сигнализираха местни жители, а Мирослава Георгиева е на една от тези улици. Мира, здравей! До кога така? Здравей, Мариана. Всички тук всъщност се питат до кога така. Две са проблемните улици на този етап във Враца. Ние сме на една от тях. Искам само да покажа, че освен трудното придвижване за автомобили, е и за пешеходци. От тук стърчат някакви неща. Хората се притесняват, че участъкът, който е до шахтата, буквално ще пропадне. А вижте хората как всъщност и сигнализират за опасния участък от пътя с клони или въобще кой както успява. С клона, за клон, с стара гума, автомобилна. Това нощно време няма как. Точно така. С гуми, с клони, както всъщност е удобно или нещо, което е най-близко от тротуара да се вземе. Но това през нощта няма как да се види. От няколко месеца е така. Хората се питат до кога. Разкопаване идват... всъщност ние сме в зимния сезон, но при обилни валежи, снегове,
това, тези участъци и такива проблеми продължават да пропадат. Нека видим всъщност какво успяхме да заснемем от хората днес, тъй като всеки е на работа, всеки е възпрепятстван, но пък иначе сигнализират за проблемите в социалната мрежа и ни търсят, разбира се, да отразим подобни неща с идеята да се разреши проблема. Нека да видим какво казаха хората по-рано днес. Вижте, оня ден къде изчастна кола си сцепи гумата тук. Това как е пропаднало, вижте, ние връщаме назад. Сега ако взема поръчка, как да изкарам от колега? Трябва да върна назад. Ако има кола, и става тегло. Това, ако падне с някъде тук, е направило нещо страшно. И ние тук седиме, ма стоиме със страх. Поне да го насипат татика шахтата и виждате какво положението. Всеки момент може да се срине на някоя кола вътре, може да влезе се срине. Асфалата ще пропадне точно при шахтата при всички случаи на скоро време. За водния цикъл я купа три пъти. Защо? Ами не знам. И сега за блока я купаха два пъти. От това купаене пропадна. Онзи ден додея багерите и това слегна още 20 см надолу. А колко спойлери са паднали на тази канавка, брой чет немат. Сигурно на пролечие правят. А до тогава... Потърсихме кой е отговорен. От общината, от община Враца, ни обясниха, че проектът го изпълнява ВИК Враца, а от Враца, от ВИК Враца, ни обясниха, че поради лоши метеорологични условия, ниските минусовите температури всъщност не са подходящи за асфалтиране и асфалтовите бази не работят. Това, което ни увериха, че в благоприятни, най-така бързи благоприятни условия, асфалтирането ще започне, тъй като вече слягането, което всички знаем, че трябва да има някакво слягане, е приключило. Чакат се наистина благоприятни условия за асфалтиране и това, което ни обещаха, е, че тази улица ще бъде изцяло асфалтирана, а не траншейно, т.е. частите, които са разкопани и ние ще чакаме да видим дали това ще се случи. Има да чакаме, Мира, има да чакаме, защото хем атмосферните условия не са благоприятни, хем политическите условия са нестабилни, неблагоприятни, те първа предстоят избори, те първа не се знае какво следва, така че, както се казва, да сме живи и здрави. Пък улиците ни явно ще са такива, само че плащаме винетки, плащаме данък сграда, такса смет. Ако имаме гараж и на него му плащаме данък сграда, такса смет. За тези данъци, може би има и други, за които не се сещам, според мен, без да съм адвокат и при положение, че съм почти абсолютен лаик, може би има основание за съдебни искове и когато завалят гражданските съдебни искове, вероятно пък те биха могли да бъдат така да задвижат реакцията и от фирми, и от община, защото независимо, че си прехвърлят топката един на друг, след като има фирма, която да изпълни това, което е зададено от общината. Общината би трябвало да си търси сроковете и логичните граници на това, кога да бъде изпълнен един ремонт. След като ви показахме една разбита и опасна улица в Благоевград, защото пак с улиците продължаваме, месец по-късно стълбите вече са възстановени. Ето сега виждате ги в далечината, зад Аксения. Аз помня, тези стълби бяха потресаващи, свършваха в нищото. Улицата е асфалтирана. Оказва се обаче, че има друг проблем. Какъв е той, Аксения? Аз не виждам отводнителни шахти, но може би аз не ги виждам сам. Разказвай. Здравей отново, Мариана. Много ми се искаше това включване да бъде положително, но се оказва, че няма как да бъде съвсем. Както каза и ти, в края на декември ви показахме тези стълби. Улицата тук и стълбите изглеждаха точно като по време на война. Такава гледка няма как да се забрави. Към днешна дата, един месец по-късно, стълбите вече са възстановени и се използват от хората в квартала. За щастие, улицата също е асфалтирана. Проблем обаче за живеещите в квартала се оказват липсващите парапети, които се пак представляват някаква опасност, както за Венцислав, например, който често му се налага да слиза по тях. Здравейте! Здравейте! Най-накрая, след толкова много време, вече стълбите са готови. Нали така? Успявате ли все пак да се придвижвате спокойно по тях? Придвижваме се, но крайно време, най-скоро време да се тури парапет, за да може да се качиме нагоре. Има много възрастни хора, и аз съм същия от тия. Като се тури парапет е малко по-друго. Но... Преди имаше парапет, нали така? Имаше, преди да се разбият стълбите. И беше по-друго. До две касета фърлят сол,
Оправя се, но без парапет сега е страшно. Не може. От общината ни казаха, че задължително ще поставят парапети и това ще се случи в най-скоро време. Ние също се надяваме и все пак нека да кажем нещо положително, защото най-накрая стълбите са готови, нали така? Да, стълбите са готови, с изключение на мозайката. На мозайка може да се сложи и некога пролетя или летото. А сега е най-важен парапет да се сложи. Най-важното е парапет. Другото, там се подпираме на хората на парапета и на къщата, да се качваме като маймуни нагоре. Така е, да. Добре, че са съседите, които предлагат такава ограда, по която можете да се изкачвате. Не са казали нищо хората. Да кажем, не се пащите, там си ни опората. Благодаря ви много за това включване. Друг проблем обаче се оказва ето тази извираща минерална вода, която се намира само на сантиметри от новия асфалт. За нея от строителната фирма ни дадоха отговор, така че вижте. Правиха една авария ВИК по-надолу по улицата. Като оправиха долу, тя изби в тротуара на обяд. Информира съм и шефа на ВИК, и от общината съм информирал, и надзор, че има авария на тротуара. И не знам какво случва към момента. ВИК казва, че топлата вода не я стопанисва. Те, общината я стопанисва. Имаме днес да довършиме сградни отклонения, където имаме на водопроводна канализация. Имаме да отремонтираме плочките, къде сме ги демонтирали, за да сложим новите кранове на водопровода. Събираме, почистваме обекта и сме готови от наша страна. Не, а вие вярвате ли на очите си, наистина? А Ксения, искаш да кажеш, че оправиха им стълбите на хората, асфалтираха им улицата и бликна минерална вода. Дали пък не е добра идея да се построи чешма на мястото, вместо да се поправят нещата? Точно така, Мариана. И най-лошото е, че от това, което разбрахме от строителната фирма, миналата седмица е имало авария само на метри от това тук малко изворче. Оказва се, че аварията е отстранена, но тръбата не е сменена, така че явно просто тръбата е трябвало да бъде сменена преди да се асфалтира улицата, защото сега има голяма възможност да трябва да се разкопае отново асфалтираната улица, която, повтаряме, хората вече толкова много време чакат да се случи това, нали, което за тях е чудо. Нека с оператора да проследим всъщност какво се случва тук, Мариана, да видим колко много минерална вода в момента тече, и то добре, че от строителната фирма са сложили така наречените прегради, за да не тече тя по новия асфалт. Говорихме с общината, попитахме и тях за този казус и те ни казаха, че всъщност минералната вода е отговорност на концесионер на обект, който отговаря за нея, така че те са се допитали до тях, уведомили са ги и очакват по най-бързия начин да бъде отстранена аварията. Ако не бъде отстранена, от общината ще реагират в най-кратки срокове. А ние се надяваме наистина да бъде отстранена, защото наистина е срамота, Мариана, аз не знам какво да кажа. Искахме да покажем нещо положително, което се е случило. А сега излиза, че вървим по нов асфалт. Топло ни на душата, топло ни на краката. В такова положение живеем, за съжаление. Нещо и без това хората на повечето места в България, където има минерална вода, извори минерални, местните хора нямат никакъв достъп до тях, защото концесионерите така са ги засмукали и ги експлоатират почти 100%. Така че наистина, защо пък тук една чешмичка да не регламентира на чешмичка, докато бъде решено наистина да не отива на хаос тази минерална вода. Това е едно от природните богатства на България. Освен да се смеем и да проявяваме черен хумор, не виждам как по друг начин бихме могли да приемаме ситуацията. Още повече, наистина, ако се стигне пак до разкопаване на току-що положения асфалт, за да се ремонтира тръбата, всъщност това няма да е изненада за никого. Свикнали сме. Това е така класически подход на институциите. Да асфалтират, после да разкопават, да правят ремонт и да оставят съответно улицата невъзможна за минаване. А Ксения, благодаря ти за тази находка. Ще следим развоя на събитията. Абсурд след абсурд. И още един следва в България в 60 минути. Може ли Център за спешна медицинска помощ да има работно време? Не. Бих казала. Отговорът в случая обаче е да, колкото и абсурдно наистина да звучи това. В продължение на години в родопската община Сърница спешният център работи само през деня. А какво става през нощта, провериха кореспондентите ни.
Сърница. Може би е единствената община, в която центъра за спешна медицинска помощ има работно време. Медиците са на разположение на хората в Родопската община от 8 до 20 часа. Явно това е времето, в което местните и туристите в десетките обекти около язовир Доспат могат да боледуват и да имат нужда от неотложна медицинска помощ. А в Сърница местните се молят през нощта да не им се налага да търсят линейка, защото такава може да дойде чак от Велинград, което при добри условия би отнело повече от час време. Сега как се справяте? Еми, не знам как се справим. Лошо. Сега зимния период още по-лошо, защото и пътя не са чисти както трябва и без пътна помощ не идва трудно. Ако ви се наложи сега да ползвате спешна помощ след 8 часа, какво се случва? Ами, с твоите си кола. Ако имаш, ако нямаш, ще търсиш. Мисля, това работно време не ми се е налагало. А ако на някой в Сърница му се наложи, какво прави? Ами, какво ходи? Звъни. Къде? Ми на спешна помощ. И откъде идва? Ми от Велинград. Така мислям. А не се ли бави много линейката така? Ми бави се, да. Ако ви се налага спешно, какво правите? Не знам. Човек ще си умре. Абсурдната ситуация от 2015 година, когато центъра е създаден като филиал на Велинград. За да решат проблема, от местната община предоставят помещение. Впоследствие го разширяват, правят му пълен ремонт, оборудват го и дори обезпечават с линейки. Съдействат и за кадровата обезпеченост. В момента сме подбрали екип от младежи, които току-що са завършили специализирана хирургия. Готови са да работят, да се върнат в родните си места на територията на община Сърница, но искат да филиал 24 часа. И така, в продължение на 8 години решение на проблема няма. Светлина в тунела обаче вече има, утвърди областния управител. Сегашният екип на Министерството разбра това, запознал съм и екипа на президента Радев. В рамките на няколко месеца това проблем накрая ще бъде решен. Екипът ни ще продължи да следи развитието по темата. От тук нататък все положителни теми, макар че ние понякога, колкото и да търсим положителния подход и положителната гледна точка, се оказва, че трябва и лупа да използваме. Ето какво още ще видите в България в 60 минути. Ученици намериха портмоне пълно с пари и го върнаха на собственика му. Ще има ли награда за доброто дело? 15-годишен журналист разнищва проблемите на големия град. А знаете ли какво е халотерапия? Аз лично не знам, но сега ще ви кажа и ще се сетите. Отиваме в Русе по този повод, където ще разгледаме солната стая, която беше отворена наскоро в детска градина Пинокио. Там вече е репортерът ни Ралица Маринова. Рали, здравей! Халотерапията на дихателните органи ли помага? Не само, Мариана, но аз не съм специалист. След малко ще ти кажа моята събеседничка как точно помага на здравето на децата, но искам да ти кажа, че аз в момента се чувствам много комфортно, защото тук е топличко, но все едно съм в някаква зимна приказка, в някаква снежна къщичка. Много е приятно, дори тези дни разбрах, че едно от дечицата, които посещават солната стая в детска градина Пинокио, определила усещането тук все едно си в облаче, наистина все едно си в облаче. Що е това халотерапия и всъщност как тя помага на децата? Сега ще научим от директора на детската градина, госпожа Тодорова. Здравейте, госпожо Тодорова. Здравейте, добър вечер на зрителите на БНТ. Имайки предвид възрастта с децата, с които работим от 3 години до постъпването им в първи клас, в този период техният организъм е все още неокрепнал. Всеобща истина е въздуха, който дишаме не само в Русе, но в цяла България и замърсен. Педагогическият екип на детската градина търси алтернативни начини за укрепване здравето на децата. И един от тези алтернативни начини е изграждането на солна стая. Да кажем механизма на действие на солта върху детския организъм. Халотерапията е известна от древността. Още гръцкият лекар Хипократ, който се нарича баща на медицината, е използвал в своята практика солни изпарения. Начина, по който действат солните частици, е попадайки в алвеолите на белите дробове, те разграждат задръжните процеси и всички секрети се отделят чрез метаболизма на организма. Не само върху дихателната система влияят солните частици. Те
съдействат за бързата регенеративна способност на кожата. Ако има алергия, ако има някакви порезни рани, чрез халотерапията кожата по-бързо заздравява. Всички знаем, че като отидем на море от морската вода, бързо се възстановяват разни кожни раздразнения. Да кажем накратко, как възникна идеята да направите във вашата градина тази солна стая и всъщност всичките ви възпитаници ли могат да се възползват от нея? Тази идея е дългогодишна. Идея както моя, така и на педагогическия екип и дългогодишна мечта. Но тя стана реалност благодарение на Община Руси, отдел образование, спорт и младежки дейности, в лицето на господин Енчо Енчев, заместник кмет, и госпожа Таня Тодорова, началник отдел, които разработиха Общинска образователна програма 2022-2025 година. Чрез тази образователна програма те ни дадоха възможност да кандидатстваме, като финансирането на солната стая стана 70% общинско финансиране и 30% от бюджета на детската градина. Добре, сега аз ще се поразходи мъничко, ще изляза навън, защото тук наистина е тясно и не успяхме да съберем всичките си събеседници. Искам да ви представя едно от майчетата, чието дечица посещават солната стая. Здравейте, бихте ли се представили? Здравейте, казвам се Равия Аптулова. Разбрах, че вашата дъщеричка, която е възпитаник на детската градина, вече за трети път ще посещава стаята. След мъничко ще влезете, като приключим прякото включване. Защо водите детенцето? Има ли някакви здравословни оплаквания? Дъщеря ми преди две седмици беше с грипоподобни симптоми. Решихме да пробваме да посетим новата солна стая. И наистина, два часа след като се прибрахме, след процедурата, имаше облекчение на симптомите. Кашлицата е намаляла, но след това и се отпуши. Изненада не бяхме всички благоприятни. Чудесно, а това е 5-годишната Елиф. Здравей! Здравей! Кажи ми, харесва ли ти в солната стая? Да. Защо ти харесва? Кое ти е най-забавно и интересно? Формичките и лопатките. То прилича на пясъчник на практика, нали така? Да. Все едно си на море, но с бял пясък. Да. Слушаме те, Мариана, разбрах, че имаш въпрос, да, към нас. Ами, гледах, всичко изглежда чудесно, но се чудех, има ли някакви противопоказания това да си в солна стая? Сега ще попитам директорката, дали до момента се е случвало. Има ли някакви противопоказания, пита Мариана. Междувременно, докато отговаря госпожа Тодорова, ще ви покаже как в ето това устройство, което осигурява да влезе солта в стаята, се задейства, нали така? Да, използваме специална сол, не е готварска. Тя е на гранули, не е йодирана, и в халогенератора сипваме определено количество сол, което чрез финно смилане се впръсква във въздуха в солната стая. И най-хубавото е, че децата, играйки, забавлявайки се, те дори не осъзнават, че по този начин се лекуват. И сега ще ви демонстрираме, тук така сипваме сол. Но нека докато сипваме да кажем за противопоказания. Има ли престоя в тази стая? Фирмата, която изгради нашата солна стая, ни проведе обучение. В това обучение бяхме запознати, че солната стая не може да се ползва от хора с туморни образования, с епилепсия, но такива заболявания няма в детската градина при децата. Родителите са попълнили декларация за информирано съгласие, с което, нали, дават своето съгласие за ползване на солната стая. Те също са запознати с противопоказанията. Ако някои от децата има такива, те не дават своето съгласие. Добре, аз ви предлагам сега да излезем от това сервизно помещение и да се върнем в красивата солна стая, където наистина е много приказно и приятно, за да завършим нашето пряко включване тук. Госпожо Тодорова, колко средно време изкарва едно дете тук и колко често трябва да посещава тази стая, за да има някакъв ефект здравословен, както върху имунната система, така и подобрение, както при Елиф, която е имала хрема? Вече е разработен график, по който децата от двете сгради на детската градина ще ползват солната стая. Те са 223 на брой. Престоя на децата е 20 минути, защото
Техните вдишвания на минута са 15, докато при възрастен са 30 и възрастният може да стои около час в солната стая, докато децата от 20 до 25 минути. Друго, което искам да споделя, че при проведените родителски срещи дадохме възможност на родителите, чието деца са болни и не са в детска градина, също да ползват солната стая. В времето от 13 до 15 часа, когато другите деца спят, чрез предварително обаждане, безплатно, разбира се, защото това е общинска детска градина, те могат да придружават децата си и да ползват солната стая. Благодаря ви много за този разговор. На финала само да си припомня, че по мое време, вярвам и по-възрастните зрители на нашето предаване, ни печаха на едни лампи, си спомням, слагаха ни едни специални очила. Това явно е алтернативният вариант на някакво такова лечение, пък и повишаване на имунитета на децата. Дано повече детски градини да имат възможност да се здобият с подобни съоръжения, за да може това да подобри здравния статус на техните възпитаници. А и на родителите, както стана ясно. Рали, благодаря ти. Ралица Маринова разказва след малко още една история в предаването. Преди това обаче ще стане дума за възможността хората в неравностойно положение да работят. Те имат нужда от това и ние имаме нужда от това. От една страна да се чувстват полезни и пълноценни, от друга страна и те да дават своя принос към обществото. Кой обаче трябва да осигури тази възможност, защото са необходими специфични условия? Това обикновено е политика на държавата и също така неправителствени организации, благотворителни организации дават сериозно рамо в тази посока. Сред тях е и най-голямата католическа благотворителна организация Caritas. Има над 100 годишна история и работи по света в помощ на хората. В България също има нейно подразделение. Едно от тях е в град Раковски, където, знаете, живее най-голямата католическа общност у нас. Към благотворителната организация действа социално предприятие, създадено с европейски пари, и именно то дава шанс за работа на хора в неравностойно положение. Да видим как. Внушителни храмове, манастири и параклиси. Това е град Раковски, който се приема за център на католицизма в България. И съвсем естествено тук е дума на най-голямата католическа благотворителна организация Caritas. От няколко години, с помощта на европейски средства, тя дава възможност на хора в неравностойно положение да се включат в социална работилница. Творим, за да променим. Тоест, хората, които работят тук, работят с цел. По този начин те се чувстват полезни, че дават нещо на обществото. Целта на работилницата за свещи и сапуни е да помогне на хора от уязвими групи да повярват в себе си. Три дози искам да ми направиш. 2,50 на 50, една чисто бяла, едната ще я отцветим в розово, другата жълта. Най-голямата ценност, т.е. това ни беше мечтата, да може да предложим работа за хора с увреждания и за хора, които по някаква причина са изключени от пазара на труда. Добре, готово. Преди 5 години екипа на благотворителната организация решава да се обърна за подкрепа към еврофондовете за политиката на сближаване и успяват да спечелят подкрепа за идеята си. В рамките на 18 месеца успяхме да разкрием това социално предприятие, да назначим хора и да започнем работа. Вдъхновени от успеха си, те разширяват работилницата благодарение на друг проект. И така успяват да наемат още хора, които изработват свещи и сапуни по метода разтопи и разлей. Това е бялата база, сапунена, това е прозрачната. И 50 на 50 ще означава 150 грам. От бялата и 150 грама на прозрачна. След разтопяването добавят цветове, аромати или натурални масла и пълнят сместа в калъпи. От ръцете на майсторите разцъфват и красиви цветя за сапунени букети. Кремавите тук, които са с тях, ако може да комбинираш, и малко, много маничко от кафявото да сложи, за да не прекалим и да не влезе на другата гама. Производството е съобразено с възможностите на служителите, които работят на смени по 4 часа.
Била съм в София, там нямах затруднения с работата. Тук това беше първото нещо, където попитах и бях приета и останах. Но по принцип има. Като чуят, че са с някакво заболяване, малко не си желан. Тук това предприятие ни дава възможност да открием много от нашите възможности. Че съм полезна да извършвам някаква дейност и това е оценено от хората тук. Най-ценното в работилницата е, че тя успява да задържи част от работниците и след края на проектите. Искаме да дадем работа на много хора, да се помогне на много хора, но няма как. Помага се първо на тези, поне това социално предприятие, които имат най-голяма нужда. Имат подкрепата на Католическата църква, Енорийския храм Свети Архангел Михаил и Каритас България, чийто президент е монсеньор Румен Станев. Отделиха част от дворът на църквата, за да построят за нас работилница. Ние си нямахме лично наше място преди това. Църквата помага по всякакви възможни начини. Конкретно в този случай на социалното предприятие. Самата сграда е предоставена от църквата безвъзмездно. Свещи, изляти от сръчните ръце на хората в социалното предприятие, посрещат и папа Франциск, тук в Раковски, преди 4 години. В работилницата специално подготвиха едни големи свещи с изображенията на български блажени. Това бяха едни огромни свещи, които бяха декопирани и стояха на алтара по време на посещението на папата. Светият отец слезна тук в тази църква и аз имах дори тази чест и удоволствие да го посрещна. За нас е важно, да, и посещението, но и всички тези неща, които ни каза, които ни напътстваше така. Знаем, че той много държи на това да бъдем социални, да бъдем в помощ, защото това е най-важното и в Евангелието, и в Христовото учение. Жителите на Раковски също подкрепят каузата на социалното предприятие. А амбицията на служителите е за разширяване на дейността, за да може работилницата изцяло да се самоиздържа. Хубаво е наистина, когато парите, които Европейският съюз ни отпуска безвъзмездно за развитие по определени проекти, отиват по предназначение. Сега в България в 60 минути се включват на живо Цанка Семерджиева и Деси Малинова и да ни кажат по какви теми. Здравейте, Цани, първо към теб. Здравейте! Опасна тенденция в Хасково. Шофьори трошат бариерите на общинските паркинги. Как общината ще се справи с тях? Хората избират най-прекия път към решение на проблемите си. Деси, здравей! Здравей, Мариана! Ние показваме една уникална кауза. Фотограф снима бащи и синове, хванати за ръка. Ние хванахме фотографа за ръка и го доведохме в Благоевград. С интерес очакваме тази среща наистина. Преди това, хубавата история, която обещах в началото на предаването, че ще ви разкажем. Ученици от Видин намериха портмоне с пари и веднага го занесоха в полицията. Отворили го, разбира се, това е естествено, за да разберат какво има вътре. По сгънатите банкноти преценили, че има около 2000 лева, но не ги проили. Денис, Мартин и Дейвид се казват тримата и са гордостта на професионалната гимназия по туризъм във Видин. Анжела Каменова и Станислав Калинов ни срещат сега с тях. Денис, Мартин и Дейвид, които са ученици в професионалната гимназия по туризъм, видели портмонето, когато в голямото междучасие излезли да си купят закуска. На прибиране към училище, да се върнем за учебните часове, видяхме портмонето на една от стоянките на такситата, на едното парко място. Имаше лични документи, пари, лична карта, имаше шофьорска книжка и още документи. Без колебания отишли в областната дирекция на МВР, недалеч от училището. Решихме да върнем портмонето, защото се представихме на неговото място. Ние не сме имали никога много и знаем какво е, нали, да изгубиш. Човека, може би, парите са му трябвали за нещо важно и ги е загубил, защото са били толкова много в портмонето. От полицията намерили собственика. Човек искани се благодари с пари, нали, той ги извади и аз му казах, не, няма нужда, нищо, кой знае какво не сме направили. В училището разбрали за случилото се, когато от детската педагогическа стая им позвонили с молба да извинят отсъствията на учениците, защото се наложило да се забавят за часа. Постъпката им е изключително доблестна и ние всички много се гордеем с тях, защото
Това показва първо, че младите хора има голяма надежда все пак. Не са толкова така отрицателни, както обикновено обществото ги възприема. Може да им се вярва, че във всяка подобна ситуация ще постъпват, така казва директорът. Разбира се, в училището се полагат изключителни усилия, особено от техните професии. Те са бъдещи кадри с материална отговорност и знаят много добре какво е отношението към материалните ценности и как човек трябва да се стреми да опазва тези неща. В гимназията са убедени, че момчетата, които изучават готварство, в бъдеще ще са и добри професионалисти. Младите българи са чудесни и всеки ден в предаването България в 60 минути има конкретни факти. Разказваме конкретни истории в подкрепа на това. Още една такава сега. Деветокласникът Дилян Гелов от Варненската търговска гимназия Георги Стойков Раковски търси и показва проблемите на големия град. С помощта на телефона си Дилян прави кратък документален филм за тях и съответно спечели второ място в конкурса Going Green, да бъдеш зелен. Над 2000 души вече са гледали филма, сега го представяме и на вас. Това е Варна, голям български град. Град с много потенциал, но и с много проблеми. Те са причинени от части от нас, гражданите. Така започва краткият филм на Дилян, който на 15 години гледа на Варна като активен гражданин. Тази позиция определя темите му не само за град Варна и проблемите в него. Отличен опит, наблюдавам кои са проблемите и ги показвам на другите. Чисто училищни проекти съм правил по подобни теми, пак под формата на новинарски емисии. Кои теми са по-интересни? Положителните или отрицателните? Ами много ми се иска да са положителните, но уви, отрицателните събират повече интерес. За конкурса Дилян научава от учителката си по химия и опазване на околната среда. Цветелина Иванова е доволна от успеха му, но според нея не наградата е най-важна. Реакциите на зрителите подкрепят мнението й. Оценена беше не само неговата работа, неговия труд, а беше оценено отношението му на един млад човек. Проблемите на околната среда, защото всеки трябва да обръща внимание на средата, в която живее. Филмчето е споделено в социалните медии и има масово положителни реакции. Разбира се, че когато се показва критика, все някой ще бъде недоволен, но все пак трябва да има и критично мислене. Така се продължава напред. Да, мисля, че точно така трябва да се прави, за да пазим държавата чиста и да живеем на хубаво. В еко-конкурса, в който Дилян печели второто място, участват 53 отбора. Ами нямаше кой знае какви трудности реално. В смисъл еднакво сложно е всичко. Да се намерят правилните локации за снимане, да се подбере точен материал, информация. Имам интерес към професията. Как отиват, интервюират, снимат. Цялата работа общо. Събирането на информация. Стикнал съм с телефона. А монтажа и там не беше особено сложно. Имам една програмка на телефона, с нея съм се свикнал да работя и с нея си го и направих. Част от наградата на Дилян е безплатно обучение за кръговата икономика и ползите и за екологията. И това е един вид повторното използване на ресурси. Тя последните години навлиза и в България. С бавни темпове започвано ще се стигне догоре. Какъв е катализаторът, който може да предизвика подобна обществена реакция сред младите хора? Това е будната съвест. И смятам, че той точно това е показал, че това е един млад човек, който обръща внимание на наистина случващите се неща в нашия град. Не преминава така, ровейки в телефона през живота, както за съжаление правят много млади хора. Може ли това да стане тема за следващ филм? Ами защо не? Това са главните проблеми във Варна. Но и ние можем да подобрим положението. За добро или за зло, в природата, в вселената, нищо не се губи, първо. И второ, винаги има баланс. Хубавото се балансира с лошото. И сега пример точно за това. Гратищии трошат бариерите на общинските паркинги в Хасково, за да си спестят таксата. Представете си, вместо да плащат, просто минават с колите си през бариерите. Така си го представям. Въпреки, че охранителните камери заснемат това, то не спира вандалите, които нанасят непрекъснато щети на общината и на съответно дружеството, което стопанисва двата най-големи паркинга в Хасково. Има ли наказания за тези шофьори? Изобщо хващат ли ги? Цанка Семерджиева ще ни каже сега. Тя е на един от паркингите. Цани, здравей отново!
Здравейте! От октомври, след решение на Общинския съвет тук в Хасково, двата най-големи паркинга в центъра на града, които разполагат с 145 места общо, се управляват от Общинско дружество. От тогава започнаха и посегателствата. Някои шофьори ги преодоляват с колите си, други трошат бариерите с ръце. Всичко това е заснето от охранителните камери. Най-вероятната причина да го правят е да се спестят таксата от 1 лев. Няма друго логично обяснение. Апаратите са модерни, управляват се изключително лесно. Въпреки това, посегателствата са факт. Кадрите, които ще видите, са заснети от охранителните камери и вероятно предизвикват смях. На общината обаче никак не им е смешно, защото това са сериозни щети. Колко са те, питам сега кметът на Хасково Станислав Дечев, сякаш зачестяват тези случаи. Здравейте! От началото още на откриването на паркингите имаше няколко случая. В началото си мислехме, че това е заради неразбиране, незнание. Допълнихме системата. Системата има и включен интерком, който обяснява 24 часа в денонощието, къде се плаща, как се излиза. За съжаление обаче случаите не се преустановиха и в последните няколко седмици зачестиха дори. Заради да се спестят левче или две, всъщност чупят бариерата. Всяко едно счупване е различно, тъй като понякога прескача зъб в самия двигател, понякога е компрометиран самия и двигател. Затова и самите повреди са различни. Не мога да кажа точна стойност за всяка една от тях. Фирмата издава фактура към нас, след което ние завеждаме иск въз основа на тази фактура. Ние днес тествахме апаратите, с тях се работи изключително лесно. Това казаха и хората, които попитахме тук на паркинга. Нека да ги чуем. Аз съм доволна. Просто до сега нямах никакъв проблем. Еми тоже, защото да не казвам, че сме много тъпи шофьорите, което е истина, защото в началото аз изчаках една минутка и човек, който мисли малко, трябва да разбере, че местата са пълни, няма празни места. И няма за кого да влезеш, след като не се дига бариерата. Те си мислят, че нещо не работи. Нали ме разбирате? Разбирам. Това е проблема. Просто малко трябва да помисли човек, защото има много неграмотни шофьори. Всичко беше нормално, нямахме проблем, лесно се използват. Тогава защо шофьорите трошат бариерите? Сигурно сте гледали клипчето. Да, ами не знам, нямам си на представа. Как да бъдат наказани тези хора? Ами някакви санкции. Дали ще бъдат наказани тези хора? Известни ли са те? Питаме отново кмета. Изпратили сме писма в Оле на МВР, от които очакваме да ни дадат нарушителите или имената на нарушителите, за да можем да заведем иск въз основа и на фактурата, която имаме от фирмата, която поддържа паркингите, да заведем иск. А могат и да се прекрати, разбира се, този процес, ако гражданин ни открие сам и заплати щетата, която ни бъде издадена като фактура. Тук на паркингите няма жива охрана? Нямаме жива охрана, имаме видеонаблюдение. Всъщност системата е модерна, разпознава номерата на автомобилите. Имаме номерата на автомобилите, въз основа на които записи и номера на автомобили очакваме от полицията само да ни съобщи имената на собственици или имената на нарушителя. Съдийки по номерата, това са жители на общината, предполагам, повечето нарушители? Не може да се каже с точност, тъй като има и номер на кола на неживуш или живуш в близко нам населено място. Все пак номер Х не означава, че гражданин от Хасково, той може да бъде от цялата област. Един лев, само един лев е таксата за паркинга. Аз не знам в друг град в страната да са толкова евтини, поне аз не съм попадала. И въпреки това виждаме, че хората трошат бариерите. Не се нанасят щети на колите, тъй като бариерата, която виждате зад мен, е направена от мека материя. Изключително лесно е плащането. Тук може да се плаща и с банкноти, и с монети, с карта също. Получавали ли сте сигнали, и с QR-код, получавали ли сте сигнали, че има проблем с апаратите? Примерно и това да е причината за посегателство. Когато има проблем с апарата, има дежурен телефон, на който веднага може да се обади гражданина и да бъде отстранена аварията в рамките на минути, за да може той да напусне паркинга. Ако не може да бъде отстранена, може да се вдигне бариерата, за да може той да напусне паркинга. Всъщност системата е изключително добре направена и няма пропуск, който да възпрепятства гражданите за влизане, за излизане, за начин на плащане.
Показвайки ситуацията в Хасково в национален ефир, се надяваме шофьорите да се засрамят, тези посегателства да спрат, а пък тези, които ги гледат в социалните мрежи и се казват, значи и така може, да им кажем, че всъщност не може, тъй като шофьорите ще бъдат издирени и санкционирани. Цани, аз наистина вярвам в това и разчитам, че когато това стане, ще имаме обратна връзка и ще можем да продължим тази тема и да покажем, че това не е добър пример, защото всъщност иначе може да даваме просто една добра идея за всички, които искат да минат гратис и на които им се свиди това едно левче. Иначе има ли някакъв вариант да бъдат направени по-тежки тези бариери, така че да не бъдат преодолявани сякаш вдигаш сламка? Има ли начин, питат от студиото, бариерите да бъдат направени от по-тежки материи, т.е. за да не бъдат вдигани толкова лесно? Кому е нужно да направим бариери, които да счупят умишлено дадена кола, след като ние можем да открием извършителя и на извършителя да му бъде направена санкция? Ще има по-големи щети и за нас, и за самия гражданин, в случая нарушител, който преминава по този начин. Няма да подходят грубо от общината, тъй като се надяват всички да бъдат издирени и санкционирани. Благодаря ти, Цани. Простете ме сега за това, което ще ви кажа, но като гледах това пряко включване, в главата ми изникна една такава максима. Разбира се, присъстващите винаги са изключения, но българина го е страх от две неща. Да не настине и да не се мине. Така че този един лев си един лев. И сега продължаваме с хубава история и доказателство за това, че така съществуват и по-добри хора. Среща с няколко ентузиасти от русенското село Ряхово, които са се захванали да възродят спорта в селото. Мечтите им дори стигат по-далеч. Искат да възстановят закрития преди близо 20 години футболен клуб. Срещат ли подкрепата на останалите жители на селото и как ще им помогне местната власт? Вижте в репортажа на Ралица Маринова. Стадионът в русенското село Ряхово е построен през 60-те години на миналия век. Местните още помнят футболните срещи, на които се е влизало с билети. След закриването на футболния клуб, спортното съоръжение започва да запада, докато стига до днешното си състояние. Съблекалните са разбити, а теренът често се използва за забавление от любителите на високите скорости. Въпреки това, няколко мъже, които отскоро са купили имоти в селото с семействата си, са подали инициатива за реновиране на спортното съоръжение и за възраждането на футболния клуб. Решихме да се организираме нещо да направим в селото, защото няма с какво друго да се занимаваме. Когато сме почивка, искаме тук да идваме да играем мачове, да гледаме. Няма абсолютно нищо. Абсолютно нищо. Някоя импровизирана плянка, това е. Там се забавляват и децата. Повечето младежи се събират на центъра, пушат цигари, въртят циколите и няма с кого се занимават и правят били и те. По-добре да са тук на стадиона, да бягат, да спортуват. Ентусиастите дори вече сформират сдружение, с което да привлекат самишленици за идеята си. Може да съдействаме с организация и намиране на спонсори. Вече имам някакви запитвания в областта. Има хора, които ще помогнат. Кметът на селото Георги Атанасов призна, че възстановяването на стадиона, както и на картинг пистата, която също е занемарена от години, няма да е лесно, тъй като е свързано с много средства. За пускане в експлоатация на стадиона и картинг писта трябват много средства. Ние на първо време окажем подкрепа от общината, от кметството, от спонсори да пуснем да възстановим игрището с вратите, част от пистата, нали, там, която е, и част от сградата, която се е използвала преди. Ние през годините покрива сме го направили, за да ни се събори, защото ако бяхме го оставим, тя ще да рухне. Ще окажем помощ вътре, така реновираме, ще поуправим. Но аз съм убеден с помощта на тия хора, които подеха инициатива, че стане. Що има желание, всичко става. От кметството поеха ангажимент на пролет теренът на стадиона да бъде разчистен и да бъдат създадени условия да се тренира на него. България в 60 минути продължава след минути.
Продължаваме с една история за бащите и синовете. Фотограф снима бащи и синове, хванати за ръце. Така един талантлив фотограф свързва нещо, което е било разделено. Каква е идеята на проекта му? Деси Малинова ни среща с него сега. Деси, здравей! Здравей отново, Мариана. Идеята е да се покаже чисто този сантиментален момент, да се улови. Разбира се, един професионален фотограф само може да я улови. А откъде се заражда тази кампания, ще ни каже самия фотограф. Представям ви Валери Пощаров. Здравейте! Здравейте! Успяхме ние да ви хванем буквално за ръка и да ви задържим, защото вие сте тук, доведе ви един проект в Благоевград. Снимате баща и син. Да започнем всъщност от там. Какво успяхте да улови? Доловите последния един час. В случая това, което за мен е по-важно, е не това, което оставим в фотографията като свидетелство, а това, което се случва отзад. И това е един жанр в фотографията, който не е много популярен като цяло, въвлекателна фотография, в която дори този метод е така доста неконвенционален. Защото основната концепция тук е въвличането на хората в една ситуация. Реално аз им давам възможност да се качат на сцената на собствения си живот, да преживеят нещо, което при други обстоятелства рядко биха достигнали до този процес. Можем ли да кажем, че мъжете по един или друг начин всички сме свикнали да ги възприемаме като по-силния пол? Тези, които не показват така емоциите си, чувствата си, а вие по този начин, чрез тази кауза ги карате, освен да се хванат за ръце и да изразят тази емоция? Да, защото освен тази емоция, тя е изразител на една друга ценност. Поначало отношенията между баща и син и приемствеността между поколенията е една ценност, която рядко присъства на дневния ред в нашето съвременно общество. Така че мисля, че чрез тази тема човек може да достигне до много различни въпроси. Зрителите и в момента, предполагам, виждат фотографиите, които са от цяла България. Вие обикаляте цяла България, не само България. Дори има от чужбина, бащи и синове. Как ги намирате? Те ли намират вас или вие тях? Мисля, че това е взаимен процес. Удовлетворяващо е, когато работя с хора, които имат яснота какво всъщност се случва. Тоест, този процес е някак много колаборативен и мисля, че в голяма степен те са авторите на тези фотографии, защото както ние актьори излизат на сцената и преживяват своята роля, по същия начин аз поставям тези хора в една ситуация, която изкарва от тях една стойност, която всъщност по една или друга причина често скриват. Деси. Как реагират всъщност на тези фотоси? Какво се случва с тези фотоси? Ще разберем след малко. Имаме въпрос от студиото, така ли? Да, исках да попитам. Чудно ми беше как реагират хората, когато твоя фотограф ги помоли и ги попита, може ли да се хванат за ръце, за да ги снима. Да, горе-долу и аз точно това попитах. Или по-скоро каква им е реакцията след като вече се хванат? Въпросът в студиото, Мариана Вакиловска пита как реагират бащите и синовете, когато им кажете, че искате да ги снимате и трябва да се хванат и за ръка. Каква е тяхната първа реакция? Да, това са наистина много емоционални моменти, които така често остават и някъде зад кадър. Това мисля, че е един процес, който обаче продължава много след тази една 125-та от секундата, в която се получава фотографията. Тези отношения се възраждат много често и така вече имам някои много красиви примери за бащи и синове, които се преоткриват по някакъв начин и чрез този процес. Тоест до този момент те дори може да не са се виждали с месеци, с години, да не говорим пък за този сантимент, да са се държали за ръце. Знаете ли, има случаи наистина, в които заснемам бащи, които за първи път хващат своите деца за ръка. И това е изключително емоционално. Защото, да, мисля, че думите тук биха били излишни. И това е силата на фотографията. Понякога да разкаже една история, без да са необходими много думи. Особено имайки предвид, че ние мъжете
избягваме да изразяваме емоциите си с думи. Да, и обикновено сме свикнали да виждаме такива фотографии на майки с дъщери или с техните синове. Тези снимки, тези фото си остават след това безвъзмездно за тях, така ли? Да, точно така. Всъщност, мисля, че тези фотографии са свидетелство за нещо, което се случва не само между тях, в частност, ами по някакъв начин, мисля, че публиката в един по-широк план може да препознае себе си. Аз избягвам да посочвам каквато и да е информация лична за хората, които заснемам. Т.е. публиката е поканена да интерпретира и да конструира своята собствена визия и да открие себе си в тази история. Два въпроса на финала. Лично на вас, какво ви носи тази емоция и до кога ще продължи тази ваша кауза? Има ли начало и край? Много е красиво това, че аз, когато съм зад камерата, всъщност осъзнавам процеса и от позицията на баща, защото съм баща на двама сина, и от позицията на син. И всъщност по този начин съм едновременно зад камерата и пред камерата. И вярвам, че този процес е нещо, което ми дава много важна роля в тази ситуация и мисля, че бих посветил много години на този проект. Вас кой ще ви снима? С вашите синове или с вашия баща, или вие вече го направихте? Вече го направих, но ще го правя и в бъдеще. Как могат да се свържат с вас хора, които искат да получат такива фото си, искат да усетят тази емоция, да я уловят? Вие да я уловите всъщност тази емоция, пък тя да остане за тях? Аз съм, бих бил щастлив, разбира се, да направя тези фотографии, тези портрети на хора от цялата страна, така че ако някой има тази готовност или усеща тази необходимост, или ако щете има това вдъхновение да даде този пример, ще се радвам да съдействам, за да може всеки един човек да се хване за ръка със своя баща. Е, няма как да не попитам все пак, нали, като жена. Няма такава кауза за майки и дъщери, но за това пък има за синове и бащи. Може би защото по един или друг начин те са били някакси на заден план, или? Историята на изкуството наистина изразява темата за майчинството много убедително още от началото на зараждането на изкуството. Докато темата за бащата и бащинството е някак много в страни. Но тук е мястото и може би наистина да си дадем сметка за това, че ако изкуството е отражение на живота, то може би ние трябва да преосмислим в голяма степен ролята на бащата в нашия свят. И така завършваме. Благодаря ви. Не по-малка роля и голяма заслуга за бащите. Ето това е и начинът с тази кауза и тази невероятна фотография, която предлага Валери Пощаров. Деси, благодаря ти за тази среща, да преосмислим ролята на бащата в нашия живот. Хубави думи, наистина. Особено при положение, че в нашата култура от десетилетия това да си баща при повечето хора е много така далечна връзка с понякога с децата, което не е добър вариант. Среща се с един баща, фотограф, човек, който снима бащи и синове, хванати за ръце. Така завършва нашето предаване и той ни напомня за този толкова красив човешки жест. Да хванем някого за ръка. Приятна вечер и до утре!